първа задача, кой ще чете? Значи първо е. Не е лесно да си учител, нали Маша? Ами не. Може ли аз да помогна? Трета задача. Който е готов? Точно. Чети трета задача. Държавен глава е президентът, главен закон е конституция. Колко ще му пишем на точка? Мушеница обаче има още едно. Русе е на юг от Съгласна ли си, Маша? Това не си имала предвид това въпрос? Или чак? Какво трябва да отговоря? Трябва да отговоря Русе на къде от Русе. Така, задача втора, готови ли сте? Дени, готови ли сте с втора задача? Сега. Аз първа. Аз съм учител, аз съм готов. Всички ще не, аз съм готов. Слушаме. И задача? Задача втора. През 1908 година цар Фердинанд провъзгласил независимостта на България, а 38 години по-късно, през 1946 година, България стана република.